Здравейте, потребители на YouTube! Това съм аз, Марджо. И намери с кой бездействаш да се свържа. Трябва да съм Мрошли. Също така, тук е... Оставка! Мале! Човек, идвай в коридора, бързо. Изничи малко по-напред, стартам, защото... Човек, тук взимам пилсове. Добре, идемай браги! Съжалявам, че по-напред тръгвам, защото ни лагна връзка. Лагна ни играта и трябваше да почне малко по-напред, защото той видеото прекъсна. Да, ама Скайпа е всичко просто прекъсна. О, чукай, внимай! Да. Биго. Що бе? Не викай. Това е минуса в Left 4 Dead да си женската персона. Аре. Ако разбираш на къде бия, де. Да, разбрах. Не отваряй тая врата, защото ще гръмне. Да. Ей тая не отваряй, защото ще гръмне. Добре, ние да продължаваме. Да продължаваме да пробиваме. Пробивай, защото... Какво стана, бе? Да, пак. Що само мен, бе? Бавно, гадни зомбите неща, само мен на атакуват. Влизай в асансьора, бързо! О, мерси, бе! Добре, качвам се. Сега ще се запознаем тука. Добре, мерси, бе! Бъди готов, презареди. Бе, знам колко следва, бе, брат. И не минай пред нас, тут на хилва. Поне си имаме някакви мижитурки. Току-що ти каза Елис, my name is Елис. Не, Елис каза Елис, my name is Елис. Знам. Да. Елис, името ми е Елис. Той каза. Да, знам. Сега бързо. Идва голяма вълна, зомбите в момента. Да, Хейнс армира тълпата. Внимай, има смокър някъде. Опита се да... Оп, кома стреляш, бе? Аз те стрелям. Да, брат, не си ме стрелял. Ти загубих някъде 15 хел. Не, аз стрелям само напред, никой няма при мен. Да, стреляш и ме зато се отмести. Да седя пред тея да умирам ли. Добре, продължавай. Ела, сега тука. Внимай, зомбите отекли. Добре. Дай, ти свърши ми. Дай. Махай. Чарджер не се че видява, брат. Дай, 3-2-1. Аз се отворих при теб. Добре, бързо трябва да действам. Аз тук не знам много пъчката да ти кажеш. Сори, бе, да искам да стрелна. То е ясно. Бързо. Аз съм на 56 хел, брат. Аз съм на 73. Айде, майцът ме. Бързо. Едно няма лойка в зомбитата. Те обикновено трябва да имат сетивото да чуват, не да виждат. Ти сега ще се самоизяват. Газ му мърдам. Добре, първият сейф хаус. Бързо, да не те интересува, просто отваряй вратата, сейф зоната и първият сейф хаус, GG. Супер е! Браво на нас! Как може да съм бил най-малко, е? Генерал Дефенс. Убил най-много специални, Елис. Кой е убил най-много зомбита? Добре, Генерал Дефенс, вече видяхме какво става тука. Не знам, не ще отидем. Убил най-много инфектирани. Добре. Аз да взема по-добре шотгън или? То... Взимай медикитове. Въобще не ми е заредил, какво да взема? Лари, почваме. Ти знаеш, че още снимаме, нали? Да. Ние имам предвид, отваряй вратата. Абе не, аз още не съм да приготвя ти за отваряне на вратата ми говориш. Аз съм вече готов. Чакай. Най-нагло ще са. Той е за мене, не го барай. Не го барам. Опа. Така, ще го взема ти. Аре, готов си. Чакай. Абе, не ме стреляй малко през решетката. То няма много хора. Зомбите, да са хора.
Внимай, защото съм сигурен, че някъде тук ще има танк. Но вече става просторно. О, как го хитрах ти зомби? Идва. Да, пак. Ами гръмна кутия с газ. Ти са шотган. Ето с шотган, брат. Кой? Аз мисля, че съм с мак. Това ми е любимото ми оръжие шотган. Майко сме. Брат, имам един въпрос. Що взима толкова много дрога, бе? Абе, аз не съм ви любимец за смъртта. Бумър! Видя го. Аз да стрелях вече. Ай, надолу, мага. Добре. Брат, що само мене атакувате, да не съм им любимец. Ого, аз съм на 52 кръв. Да, то само мене да влизаме. Живо, аз ще Ай сега на база 0 стинки, че тук има танк. О, не, уич! Ай, аз съм за шотган, иди. Чакай, аз съм за шотгана. Бързо, бегай! Да нападне Елис. Той ще нападне мене, не Елис. Да, знам, но не го нападне. Абе, отдръпница да я застрелям тая. Той по едно време беше, каза, че ще нападне Елис. Добре, аз ти мога. Аз ще отида колко. Ти му помагай бързо. Бързи да вала! Ти кой искаш? То тъс Уича, когато бъде оцелена крещи и тогава зомбите идват, за да й помогна. Жокей, аз Елис. Жокей, аз Елис. Да ни казвам колко перверзно звучи той. Хубави. Вижте го. Позира за камерата, вижте го е. Аре, брат, не са бъви, аре. Какво да правя? Виж го, позира за камерата. Как го може. Окей, ай сега, без повече забавяне към тук. Ще кепа мутов и... Аз мисля да вземам бразото ви. Я взема ли? Взема, ако искаш. Не. Пистолет има кепа повече. Там долу има оръжие, ако искаш вземи. О, шотган! Аз да вземам шотгана. Добре, живи. Искаш вземи шотган. Добре, приготви, защото тук идва вълна от зомбита. Разочаровах ти ма. Едно зомбо. Там също има врата, май. Тук трябва. Май погръща. Жгей! Внимай, бе! Добре, обидно. И още не зомби. За сега ще използвам патлачите, че шотгана са по-добри за големи вълни. Окей, ай, умирай. Не, брат, гарантирам ти по-добре използвай най-голямото оръжие, защото без да приближаваме. Виж, там газ. Не отивай! Ще дърна на газ хотел да се подпалят, може да начакалят някъде. Ай, забикаляй. Искаш и катана, между в поня кого си има една катана, аре, какво се облягаш къде. Брат, още не ще питам, що взима толкова дрога? Не виждаш, че това не се сипва живота. Не, че ти вече са живи, за да го разберат, дяма. Ето виж как, доказвам, не са живи. Ето толкова не е жив. Ето малко. О, супер мак! Пайп бомба! Взе го. Взимам огън. Да хвърлям. Хвърляй, да те ще се привлекат от нея. Привлекат от нея, де. Привлекател. Ого, добре, ще хвърлям. Жокей! Маля, брат, стреляй ми го във въздуха. То жокей... О, бумер, бая, ти ще ни помогне. Ще ни помогне с танкове, защото ако хвърля върху танк, всички зомбите ще атакуват танка. Тоест, дето не повръщаната бумера. Да. Омага смокер. Извинявай, ако иска да спът. Добре, брат, ви ще ни помогнете ли или не? Аз тук отивам, стрелям ги, едвам горе стоите и гледате.
Не, аз помогнах и аз. Вземете адреналин. Вземете адреналин, ми пишеш някъде. Чакай. Тук има пил. Не, аз имам. Тук вече приготвя, защото... Да, ето, аптечки и всичко. Пил само. О, супер е! Аз забрах, че имам скин на калашниката. Аз са хелна, но няма други аптечки. Спох се, аз ще спя пилс. Оле! Спох си, гледай сега. Гледай, не стреляй още. Да се съберете там. Казвай само кога. Стреляй, огън! Колко кръв си спестихме, брат. Да. То ти по-лошо от танка даже. Жокей! То каква група бяха? Брат, готим сме, Джиджи. Падна бумър. Отгоре на нощи! Забравям за отгоре! Чистито да имем. Махай се от мене. Отгоре аз им помогнах на нашите. Пай бомби малитка. Брат, скоро приближава една голяма вълна, тъй че ще малко спести. Има пай бомб, спокойно. Окей. Не, имам предвид, защото няма да спрат да прииждат зомбита. Няма да свършат. Трябва една кола да заведем на някой. Сигурен съм, че знаеш тази част. Де трябва да дадем на някаква кола, за да гръмни един път да се спасим за сейф зоната. Извинявай, че спойлих, ама. Просто това, ако не бях казал, нямаш да... Чарж! Аре, беше само мене! Гаден чарж е такъв. Аз вече съм на оранжево. Пак. Гадно. Поне пилсовете малко... Искам, спомня си, брат, имаш и уич. Смокер! Що е смокер, много смоква ли? Да, зомби, което е... пушач. И се е превърнал в такъв. Езика му много дърпа. Това е ирония. Бързо! Опа, Ох, не сега голяма работа. Минай, представи ги. Ела! Добре, чакай. Няма една идея. Добре дошли в моя напълно нелегален шоп за... всичко. Аката, емки има тук, даже лазери може да вземете. Брат, аптечки има тук, аптечки. Къде? Тук бе, до кашонте. Тите тук. Човек, и ти вземи за хелни, че беше Хелна са. Чакай, добре, вземи си там всичко, което ти трябва. Аз тук ще хранявам. Чакай, по шоткане ли има, бе? Да, има шоткане. Но аз взех и ти оръжие, аз ще видя. Ето е по-скъп. Човек, бях към Басковското настроение си ми го прави. Окей, аре. Чакай, цъкаме ти. Сега чакаме малко, аз ще хранявам, кажи ми когато вратата се отвори. Добре. Лазерите се як там така. Отвори се! Добре, идвам. Колко си още ни старта вълната? Когато отворим една врата е там, една врата като я отворим. Помням си! Сети са. Кой ще носи кутийката кола, аз или ти? Не знам, аз да охранявам по-добре. Добре, окей сега. Не стреляй по коли, защото ще им се активират алармите. Дай, ще дойдат милиони. Не милиони, просто ще наразкъсат. Много често се случва по този начин танк да ти дойде. Добре. Мисля, сега като отворя вратата ще дойде. Виж на вратата. Отвори вратата на магазина. Добре, сега отваря вратата. Не. 3, 2, 1. Пазима! Взе колата, бързо! Готви за теб съм, дай! Стреляй ги! Не ни е нужда да седим тука! Без не искам да ги задържа. Махай се от мене, бе! Брат, не разбирам едно, за какво си какво, бе? Бати, устарела те! Да, наистина.
Не, сериозно. Ако видиш сега близо колко отвратително изглеждат, брат. Прилича на някаква диария в бутилка. Диария в бутилка. Продаваме редовно. Але, и той ще забие колите. Как да му... Ето. Гледай, да ги пиш със здраве. И още ли цял вземе? Там гръмна пътя, ето. Фокси, луната свърши. Сега ги обърни, те станете. Зомбите те. Как върчат, брат? Да. Чекай, съм долу да заредя куршумите, че не искам да... О, мага, то долу са дошли някакво е. Къде изчезнаме? Долу съм да взема куршуми. Да вземем куршуми набързо. Чекайте, къде са куршумите? Къде бяха? Ето ги видя. Отгоре идват надолу. Отгоре ли? Аре. Аре, продължаваме, че... Опа, излезе, чакай, аз пак ще презърдя. Един куршум много кръв не ми взима. Без стои сме тиме и двете иче. А искаш ли следващия епизод да играем версузове? Следващия може. Тоест хора могат да бъдат зомбита. Чакай, Аз мога да бъда Хънтър, мога да бъда Булмър, такива. Да, играл съм, нали. Добре, Ямако, чакай, брат. Добре, нямам нищо против. Защото тук мисля, че ядоха много зомбита. Дайте клики. Еми тук с снайпера ги взима. 360. Тук те сигурно на паркинга чакат. Не знам какво чакат, такси ли какво. Пайп бомб нещо да имаш? Тук виждам една пайп бомба. Скачи, брат. Хънтъра. Бумър! Добре. И отгоре скачат. Брат, не, станте. Пайп бомба! Аз те питах, имаш пайп бомба, ти казвам, не знам. Тък му разей, ти кой искаш? Добре, добре, че имаш. Иначе бяха за тези. Не стреляй по колите. Тук точно ще се активира алармата. Не съм стрелял. Танк! Фак! Чакай, ще го оцеля с Бумър бил. Аде! ОМГ! Аз забрах, че го имам той. Танк е ония Тери Крюгер от Олд Спайса. Ще го видиш. Неки червени шорти. Добре, защо ти я падаха толкова бързо? Аз ще влог на коч. Ти кой искаш, брат? Той танк. Давай, брат, то само мената като чудо. Няма да ми хелпнеш малко. Аз какво? Аз няма да ти хелпна. Бърче идва. Добре. Танка пада. Чакай. Искам да го видиш. Просто как гледаш ми. Тенк тренер. Так му щях се по-добър. Добре. Стига си прек. Бам, брат. Аре. Сега най-гадната част, според мене. Той си е в хаос, няма просто третата част я мразя. Де трябва да заредим колата с бензин. Тупата, брат. Знам, брат, много я мразя тази част. Дали ще успеем? Що не? Ако сме тими, ако сме добри тими. Да, аз спомням, че последния път, като правихме смисъл яко речи. Ние въобще сме играли лето. Не, аз като бях това. Аз играх. Да, окей, как иде. Ако намерим Grand Table Launcher, може да вземем танк на 1-2 удара. Чакай сега, хубаво, чакай, човек. Идва тук да се хелнем яко. Чакай да, аз също чакам зареждане. Не отваряй вратата. Няма. Зареждане център 3, търговския център. В безопасност сме за сега. То що стреля? Имам си достатъчно. Автоматичен шотгън. Най-после. Шотгън ли. Вижте ги, брат. Протягат ръце. Имам и фенове.
Да. Феномена крушумите, ама. Пак фенове, нали? Ето. Аре, готов си. 90 зареждащи. Как да не съм готов? Оле, шит! И клипа колко ще бъде дълъг. Не, ще го правя малко там, че да се качи по-бързо. Не, ще станеш качеството шитня. Не, качеството ще е някъде 300 или 400. Дали шитня. Брата, знаеш колко време ще качи иначе видеото? Някъде около 2-3 часа. Ще я Да, повече. съсията да я качаш ще стане. Ако то ще е толкова, аз няма го качвам. Днеска, утре ще му го кача. Зато и ще говорим из Behance. Ще говорим след това. Време. Защото там днеска го кача, ама. Утре по-добре. Окей. Най-мразата ще Ето тук сега трябва да минем. И клипа според теб колко минути ще стане? Готово. Ами като свършим този сейф хаус, ари да той да е края на видеото. Ето Да продължим после. Опак жуки! Хелп! Хейнс ви спаси, мерси. Идва. Стои. Питър. Да. Мисля, аз че убих. Или не, да. Уби го. Идвам, а не тя мъртва вече. Идвай. Аре, че ескалатор, що не работите? За теб. Да, знам, да. Даже в апокалипсиса хората ги мързят да се накачат по ескалатора. Ако това не е наглост. Аре, да продължаваме напред. Убиваме и напред. То на де друга ден, заден да ходим. Може би, малко го хел. Тук много фенове имам. Добре, брат, никой не ми помогна. Брат, за какво съм умел тук тези зомбита? Да, може да е защото малко по-напред. Сори, брат! Странно да убия на зомби само пред мен чеш. Ако това не е голям късмет, не знам какво е. Аз да са презаредили, бе, да пице и черти кръв са. Абе, дай като станеш на червено или оранжево. Тя не си хъби метките. Ай, тук. Ема там. Чакай. Да. Нямаме бъдещи тук. Децата трябва да мислим. Да. Чакай, ще отворя вратата. О, коста! Сам тъмната стая мисли за живота, който е загубил. Аре, продължавай, Джуки! Въобще не питайте, хора. Никой не ми помага, викам Джуки. Просто като видиш видеото, ти ще видиш за какво говоря. Hey ladies, my eyes are up here. Мисля, че разбираш за какво говоря. Да. От вендинг машините сложих един текстур там, не знам защо, просто там кликвах да додам на рандом, изведнъж съм цъкнал там на South Park, на бащата на Колеби, не помня кой там, знаеш. Да взима ли игъл? Не го взима, много е тъп. Никак не е точен. Ще го взема. Брата, не ти го препоръчвам, никак не е точен. Open the... Чакай. Костатка. Стоп. Ута! Как те струши вратата? Тя с гръбка от нея. Не. Внимай, хвърлям повърня. Буйно. Долу буквално повърняето й. Джуке! Къв Жуке, бе? Той е хънта. Хънтър, бе, аз виждам Джуке. Чакай! Моля, как се измъкна на косъм, брат.
деактивирайте алармата на третия етаж. Аре, маните от мене, бе! Виж ги, маните ли от мен или не? Не стреляте тъпия! Виж да стреляте ли чарджера или ще гледате как ме убива. Брат, те буквално най-добрите тимейдове. Гледат как умирам като никакви псета. И аз умирам. Айде да стейте му поне да се самолекуваме, бе, гадняре. Я ще ми куршумите. Поне не да ядиш. Добре, брат, на третия етап. А, не, мисля, че на втория. Айде, Дай да продължаваме тия ботви да се правят. Аз съм за да продължавам, малко помощ искам. Само с пистъл съм в момента. И аз съм списал. Бързо на третия етаж трябва. Аз върти, брат, и викам, дидей си хаби. Чип, може да... Аз да ти си ги пазвам. Бе, нищо, това Сейф Хауса е близо. Да, наистина, в Сейф Хауса да свалим, защото тук ще трябва много дълго. Не, то ако ще правим целите 4 части, брат. Хелп! Мага! Не ме... Добре, бе! Не мога, те зомбите само не обикалят и ме удрят. Не може ли да удрят тебе? Добре, Не чу го казах, нали? Аре, стига те ме удряли, ма правите вие? Брат, няма кръв! Ти не ма виж. Не ме оставя на мира. Аре, аз съм мъртъв. Оставете ме на мира! Точно до Сейф Хауса! Той ще да активира алармата или ще умре на място като някакъв гей. И аз съм на малко. Остана сте, приятели! Аре, бай! Виждам! О май гад! Вие сте мъртъв. Брат, и каква трудност го направи, бе? Трудно ли? Не, нормално. Тото им е нормално, брат, аз представям колко харда. Да, наистина. GG. Хора, вие видяхте как напълно пейлнахме им. Дано сте харесали как тук ни трепят. Няма смисъл да бориш, брат, ни умряхме. Я дигай. Само ще бъде 9 хил, ще умра скоро. Всъщност няма да умреш скоро, после... Бързо, деактивирай алармата! Отделя! Не виждаш ли там пише деактивирайте алармата, един панел има напреде. От нас вратарите сега идват. Не няма спрат да идват, докато не деактивираш тъпата аларма. Но трябва да махнат от мен! Опусни ги с дясното копче! Трябва, брат! Мръти, брат! Аз умирам. Като ни отблъскаш, ти кой искаш? Аз ги отблъскам, но те не Да. Това беше от нас, хора. Дано да ви е харесал нашия шибан fucking fail. Ще продължим от следващата точка. Бай!